Здравейте хора! Здравейте хора, аз съм Боби Гамеплей и днеска за този епизод на Майнкрафт ще ви покажа, нали съм ви обещал, ще ви покажа кода, за да отидете в Ендър Дракона. Значи, първо нещо, правите си го задължително на креатив. Някой път, когато искате да биете дракона, можете да си го направите на Survivor, като искате да вземете неща от селото, да. Да ви кажа, че в селото няма чест, но има книги. Това е най-хубавото. И пускате си това чест. Не знам как да го кажа. Пускате си е това. И сега да ви покажа кода. Той сега ще ви го покажа. Ще покажете, защото аз съм и при това, като сега съм готин. И при това, като съм готин и като съм геймър, ще ви покажа и кода. 085 96 7 6, така ли? 37. Това е кода за Ендър Дракона, който може да отидете в Ендър. И сега тук пишете името, идеалното, който ще ходите на Лидия Дракона. Аз пиша, съм си го избрал, Ендър Дракон Съкс. Готово, плей. Сега ще ви го покажа как изглежда селото. Вие предишния клип го видяхте. Ето така изглежда селото. И сега ще ви покажа, че няма чест. Защото в предишния епизод вие го видяхте и вие знаете къде е поста. Но само да ви покажа какво има в това село. Обаче в другите села не сте виждали тези купчета. А това село е построено с такива купчета, които са от Африка. Да, номеки. Ето ви книгите. Само книги има. Тоест само библиотека. Има 2 къщи максимум с книги. Ето, няма никакъв чест. А знаете ли как се открил чест, хора? На селото трябва да видите, да забележите пекарница. 2 печки и тези 2 печки означава, че има чест. Това означава 2 печки. Опа! Направих. Шпих тревичката. И вие знаете къде отидохме. Точно в кладеница. То клип ще е само 3 минути, защото ви показвам само кода. Я ще ги щупа тая трава. Опа. Разруших нещо, без да искам помолвина. Ама ще си направя пеканица, за да мислят хората, че има чест. И ето го кладеница, хора. Ето това. Ето ги купчетата, вие ги виждате. И добре, хора. Сега ще ви кажем чао. И така, хора, надявам се да ви е харесало. Дано съм ви помогнал. Хора, да знаете защо така съм си показал героя. Защото, вижте, хора, може ли хора да ми кажете в коментарите или да ми кажете някой път навънка, да, например, да ми кажете къде се намира Difficult и това показването на себе си, кои сме ние, да се покажем и да си видим скино. Да, защото хора, вижте, влизам на настройка, аз не разбирам, не знам къде е Difficult. Хора, вижте, аз много не разбирам от моето видео. Аз не разбирам къде са настройки. На старата версия разбирам къде са настройки, защото сте не виждали преди. Ето, аз не знам къде пише Difficult. Не знам къде са настройките, бе, хора. Кажете ми долу в коментарите. Покажете ми как да правя това в настройките, защото аз не разбирам от тези настройки. На новата версия не съм ясни с настройките. Новата версия и това.
И така, хора, надявам се да ви е харесал. То стана 5. Надявам се да ви е харесал. Ако съм ви помогнал, служете лайк, палче нагоре и се абонирайте за мен. Напишете коментарче какво мислите за това яко експериментче. И до следващия път. Чао, чао. Да, чао, чао. И така, това го мислете, че поне съм си показал скина. Надявам се да ви харесал и чао.